Здравейте от шоурума на Seven Cars. Искам да ви представя един почти чисто нов автомобил, внос от Южна Корея. Hyundai Santa Fe Prestige, произведен 2025 година с 1.6 HEV хибриден двигател и пробег от 15 000 км. Нека да го разгледаме по-обстойно. Първо, което трябва да проверим, разбира се, е външния вид. Мятаме един бърз поглед, за да се уверим, че няма нещо, което да ни притеснява. Разбира се, този автомобил, като си е толкова нов, нормално да изглежда безупречно, но все пак ще проверим дебелината на боята с този уред. Поглеждаме стойността на микроните. 115, 120, 115 отново. Тук може да сме сигурни, че автомобилът не е претърпявал никакви удари, съответно не е пребладисван или китосван. Ето и как изглежда един хибриден двигател под капака. SmartStream, което означава, че автомобил е 235 конски сили. Всички крепежни елементи са на място, което ни подсигурява, че автомобила не е бил удрен отпред. Какво имаме тук? 20 солови алуминиеви джанти, дота на гумите от 5-та седмица 2025 година, а отпред имаме фул LED осветление. Мисля, че няма да изненада за никой, ако каже, че интериорът е доста запазен, тъй като колата си е почти чисто нова. Нека да разгледаме все пак с какво е оборудвана. Седалка за перфорирана кожа с подгрев, охлаждане, електрическо нагласяне и запаметяване, изцяло дигитален кокпит, навигация, двузонов климатроник, преден и заден парктроник с камера за задно виждане, автоматична скоростна кутия с различни режими на шофиране, мултифункционален кожен волан с пера, Keep Line Assist, Cruise Control, Distronic, абсолютно всичко необходимо, за да се чувствате повече от комфортно шофирайки този автомобил. Автомобилът разполага и с доста голямо пространство в багажника, то е логично, тъй като е SUV, 630 литра, а ако бутнем задните седалки напред, достигаме до внушителните 1700 литра. Тук също така има и две отделни отделения за различни атрибути, а виждате къде се намира акумулатора на този автомобил. Може да разгледате цялото описание на този автомобил на нашия сайт sevencars.bg, където е качена обявата и също където има Car Vertical File, на който може да се уверите в неговата достоверност. Харесайте това видео, абонирайте се за канала и ни очаквайте с още много интересни предложения.